Здравейте, мамо. Капите ли са, мамо? Браво, мамо. Ох, миличките ми ти. Капите ли са, мамо? Ох, душички. Вие на кого сте душичките? На мама ли бе? Джими? Да, бе. Колко, мамо, бе? Ох, мили бебета. Бебенцата ми те. Колко, мамо? Джимчо, да, бе. О, миличките ми, бебенцата ми. О, браво, браво. Как къпи бебенци ли ми, мамо? А? Да, би, малка маймуно. А? Кажи, мамо. О, бебета. Удобно ли е диванчето, мамо? Подарък за Коледа, да? Подаръка за Коледа, мамо, на бебенца. Ох, душичките ми, златните ми, бебета. А? Душички.